Здравейте, приятели! Здравейте всички, които следите и гледате канала Имам куче. Въпреки всичките ни молби, не само на мен, на организации, въпреки цялата ни активност в социалните мрежи, 100% ще има, които ще отпразнуват завъртането на планетата около Слънцето цял един път с невероятни гърмежи, превръщането на нашите паркове, градинки и въобще целия ни град в бойно поле. Така че реших да направя и това предаване, за да може да знаете как да се държите с кученцето си и какво да правите по време на тези за него и не само за него, за много други тежки времена. Да, знам какво ще ми кажете, моето е научено, няма проблем, аз моето съм го свикнал, свикалите си ги и вашите, не всеки може, затова ще ви дам няколко дребни елементарни съвета, тъй като не сме застраховани по никакъв начин. Първият съвет, който ще ви дам, водете си кучетата с повод и на шийник. Знам, че много от вашите кучета не се страхуват от грамежи, въпреки това имайте на ум. Не се знае кой ще хвърли пиратка близо до кученцето ви, може да се стресне, вече се произвеждат много различни видове пиратки, гърмежи, които гърмат по различен начин. Нямате никаква застраховка, дали това не може да ви се случи на вас. Така че водете си ги, не са много дните, няма да ви се измъчи толкова кучето, водете си го с повод и с нашийник. И нека нашийника бъде добре стегнат около врата. Виждал съм кученци как от стрес се дърпва, измъква и куква да бяга, и стопаните го викат, тича след него, то още повече се панира, изкача на улицата и няма да изпадам в подробности. Затова повод, нашийник, нашийник добре стегнат, повода здрав, здрав карабинер и водете ги здраво, т.е. дръжте поводите си здраво. Не сега някой ми звънна по телефона, аз какво да направя, си го извада и да изпусна повода, ако това не дай си Боже се случи. Второто нещо, което ще ви посъветвам, е да си сложите медальон с телефонния номер. Много кучета сме намирали, спасявали, намирали стопаните по този начин и стопаните са си намирали кучетата, разбира се, с това, че не са толкова и скъпи едно медальонче, здраво медальонче, защото има и много медальончета, които не са здрави, и после ги намираме из парка и ги връщаме само медальончетата на стопаните. Така че не е толкова сложно да сложите медальонче или нещо, с което кученцето ви да бъде по-лесно, ако някой друг го намери да ви го върне и, т.е. както казах пак, никой не е застрахован. Следващото нещо, което ще ви посъветвам, е да излизате в светлата част на денонощието. Повечето, които хвърлят пиратки, бомбички и такива неща, го правят предимно вечер, дали от алкохол или защото тогава се празнува, правят го вечер. Да, знам, утре е бъдни вечер, след това Коледа е една тиха и свята нощ, която за някой нито ще бъде тиха, нито ще бъде свята, те просто ще гърмат. Затова изкарвайте си ги през деня. Малко ще си нарушиме режима, но това ще бъде по-добре за нашия домашен любимец. Втория плюс на това нещо е, че ако, не дай си Боже, отново казвам, това нещо се случи и гръмне наблизко, кучето си стресни избяга, през деня много по-лесно ще може да видите на къде отива то, да тръгнете в тази посока, да го търсите, да го... То също много по-лесно ще се ориентира в обстановката, когато е светло. Така че, ако решите, спазвайте и този мой съвет. Последното нещо, което смятам да ви посъветвам, е ако знаете, че кучето ви има такъв проблем с гърмежите, не го оставяйте самичко. Дето се казва, ще се лишима от едно парти, от един купон, от едно пиене с приятели, стойте си го до него, то винаги е до вас и винаги ще бъде до вас, така че и вие бъдете до него в този труден момент, когато навънка стане кербала. Разбира се, кучетата си ваши, вие сами си преценявате, всеки сам си преценя, както е модерно да се казва и го казваме много често. Но не си го оставяйте самичко, когато стане за него страшно. Много ви благодаря, споделяйте предаването, абонирайте се и останете с нас за следващи предавания. Най-тъпия финал, който съм казал някога.